Левски за мен е икона. Първо изпитам огромен респект към Левски, към Васил Левски и се радвам, че моят клуб носи неговото име. Бях станал най-добър вратар на България. За 14 годишни бях в националния отбор. А има ли си мечта всъщност да влезеш в големия футбол? Естествено, като всяко дете исках да стана футболист, да играя в някои от тези големите отбори. И като кажа големите, в Левски да играя. А негрището Боби Михайлов на вратата. Мисля, че мина първото и в началото на второто се разминаваме с Боби Михайлов и се вляза като негова резерва. И му казах, знаеш ли, толкова много съм те харесвал, че когато ни сменяха имената, казах на майка ми, искам да се казвам Божидар Искренов. И лескарите научиха моята песен. Аз не мога да повярвам. И я знаеха наизуст. Да видиш едни твои идоли, които са ти били, да ти пеят песента, това е огромно удоволствие. Здравейте, муцунки! Добре дошли в сцена Левски. А днес, в едно полувреме ни гостува един човек, който е познат не само от сцената, а човек, който някога се е занимавал и с футбол. И то не е на кой да е пост, а е бил вратар. Добре дошъл на Сунай Чалъков, музикант и голям левскар. Добре, заварили, радвам се за поканата и ви благодаря. И ние ти благодарим, си тук. И така, без да те бавим, а направо да те питам, как стана левскар? Ако трябва да откровен, нямам спомен точно как е станало, но най-вероятно са ми повлияли футболисти в тези години, които са ми станали симпатични като футболисти. Нали? Боби Михайлов, втори номер Пламен Николов, трети Коев, четвърти Петров, пети Ники Илиев, шести мисля, че беше Кокала, 7 Руси Гочев, 8 ще пропусна някой, 9 Мишо Вълчев, 10 Емил Спасов и 11 Гибона. Просто тези футболисти много ми харесваха, а отделно аз играех в Дунав Русе и нашият отбор беше със син цвят. Така. И понеже Левски са сини, просто беше много лесно. Не случайно явно ние на гости, защото всъщност откриващия матч на Левски за този сезон ще бъде с Дунав Русе на Герена. Така че, се казва, едни два отбора, които са ти на сърцето, ще открият сезона точно тази така година. На мен ми е интересно да чуя малко повече за вратарската ти кариера и за това, преди да станеш музикант, как беше в футбола и какво беше да бъдеш на вратата? Ами, с няколко думи, някъде около първи-втори клас, тръгнах да си търся някакви изяви. Първо ходих на народни танци, после ходих малко на пеене в един хор и един приятел от моето училище, аз съм бил втори клас, Зейнан се казваше момчето, ми каза, аз се записах да играя в футбол. Викам, къде? В Дунав Русе, в децата. Викам, Лилия, заведи ме мене. И той ме заведе втори клас там. Записах се. При това тренирах и малко лека атлетика. И като започнах да играя в футбол, вече разбрах, че това е моето поприще. И така, бях в спортна паралелка в Тома Кърджиев в Русе, мой роден град, 4 и 5 клас. Вече 6 влязох в спортното училище и завърших спортното училище с профил футбол. Като деца в 7 клас имах приз за най-добър вратар на първенството на републиканско първенство. Нашия отбор Дунав беше на 3-то място се класирал и бях станал най-добър вратар на България. За 14 годишни бях в националния отбор и бях на 2 лагеря в Търговище, обаче след това нещата продължиха в друга посока. В смисъл, през цялото време съм пеел през това време. Да. През тези години, но мечтата ми беше да стана футболист. Да. Приятели, имаме новина. Всъщност при нас е национален състезател и то вратар, а пък както всички вече знаем, аз имам особено чувство към вратарите, защото на времето и аз бях вратар, така че всъщност имаме нещо общо с тебе. Много се радвам. Но да ти кажа как станах вратар. Като влязох в спортната паралелка в Тома Кърджиев в Русе, бях най-високия. Просто бях израснал малко по-бързо от моите приятели и тренерът каза, ти ще бъдеш вратар. Край. Аз исках да съм нападател, той ме отвори на вратата. И ми каза, имаш малко по-такъв характер, вика, малко по-дисциплиниран си, ще сложа на вратата и така станах вратар. След това моите приятели станаха по-високи от мен с една глава, обаче аз останах вратар. Но ми харесваше.
Тези моменти как бяха? Тоест, беше по-важен футбола или беше по-важна музиката за тебе? Футбола беше винаги на преден план, обаче те бяха и свързани, защото като ходихме на лагери с отбора, винаги ни водиха в някакви ресторанти да се храним това. Ей, човек, разбери, просто мене ме дърпаше да отида при тях, при музикантите. Много ви се молиха да изпея една песен. Добре бе, изпея една песен. То Хисарския поп ли не беше, то Георги Христов ли не беше след това, като той стана 86-та година така известен певец. А има ли си мечта всъщност да влезеш в големия футбол? Естествено, като всяко дете исках да стана футболист, да играя в някои от тези големите отбори. И като кажа големите, в Левски да играя. Обаче, като бях деца, имах предложение да ме вземат в Славия, но трябваше да изплатя спортното училище за няколко години, където съм учил и нямаш как да стане и не можа да стане. А ти всъщност колко време си тренирал? Аз съм тренирал от 2 клас до 11 клас. Ти почти си бил на ръба с професионализма. Даже Да, почти имам си и бил там. няколко мача в мъжки отбор на Локомотив Русе. Тогава имаш отбор Локомотив Русе. И после влязох в казармата. 1 година и половина не играх и вече нещата бяха фатални. Но, за съжаление, искам да констатирам, че шурубаджанащината в онези години, пък и до ден днешен, винаги е изигравала лоша шега за нашия футбол. Говоря за националния футбол. Защото ние виждахме как на мои приятели, връстници, бащите им ходеха с треньорите, черпеха ги нагоре-надолу, вземаха ги по лагерите, играеха титуляри, а другите чакаха да им дойде шанса. Значи няма значение социализъм, демокрация, връзкарщината в тия среди как? си е тенденциозна. Тя даже тогава беше още по-дълбока връзкарщината, според мен. Което за мен е много странно при положение, че се е гонил някакви успехи и сериозни достижения, но И много интересно беше това, че смятах, че ще играя в футбол до 32 години и после ще започна музикална кариера. Така си бях запланувал нещата. То не става така. ти даже 2 кариери си вече Да, визуализирал. бях се нагласил. Викам, вратарите долу-горе до 32-3 години, може и малко повече да играят футбол. Но както и да е, въпросът е, че за първи път си признавам в национален ефир, че когато играеха Левски срещу Дунав на градския стадион в Русе, аз тихомълком виках за Левски. И се радвах Левски като побеждават, което наистина малко е кофти, нали, за моя роден клуб. Дунав ти е отбора, който Дунав ти е ми е отбора, на да. града, обаче в Ние сърцето ти връщахме винаги е бил топките. Левски. Ние бяхме около игрището и връщахме топките. Да, нали, покрай игрището има момчета, които... Тоест тогава си успял да се докоснеш до някои твои идоли и легенди, когато връщайки топките. Аз ги гледах и така просто. То беше голямо удоволствие. До ден днешен ги помня. Чак съм запомнил кой къде е играл, нали, кои номера са били. Само ми бяга номер 6, номер 8. Мисля, че Кокала беше номер 6, а номер 8 да е бил Цветков, може би, в тези времена. И си спомням, че той Гибона много бърз беше този човек. Той се забавляваше на игрището. И много беше трудно да го опазиш. И веднъж бях зад вратата. Още го помня този гол. Дуспа. Имаше Дуспа. И така мисля, че Ники Илиев, не съм много сигурен, той не беше май Дуспаджия, но така беше бил Дуспата, този, който я би. Аз бях точно зад вратата и понеже тогава нали бях вратар, начинаещ. Виждах как топката излиза и как влезе. Тоест той е фалцирал по такъв начин, че тя отвънка влиза точно в кръстачката горе. Не може да повярвам как може топката да вари по този начин, защото съм бил 4-ти клас още. А ти си бил зад вратата, реално? Аз бях зад Ти вратата. си правиш една съпоставка в пространството, как... Да. Аз, понеже вратата е 7.32 на 2.44 и аз знам, че един вратар не е герой, като спаси Дуспата, просто грешка е на нападателя, защото вратаря това не може да го опази. И като гледа беше много интересно, т.е. като я би, тя топката излизаше навънка, обаче тя е сфалцирана и в топ и влезе. Майсторска работа, както на Меси, как ги прави. Да. И на Стоичков гола също. Аз не знам защо се сетих обаче за преди 2 години гола на Фадига срещу Айнтрах Франкфурт на Васил Левски. Да, и помниш и За физиономията. плей-офа Това съм го пропускал. за Лига Европа, Да. където вече 92-3 минута те ни водят 1-0 и той фаща някаква топка, те го бяха пуснали резерва, мял от 30 метра и горе в пайжината на... Даже той вратар им е този... не е ли на немския национален отбор?
че ми избяга от главата. И на мен ми избяга името на вратаря, но си спомням прекрасно физиономията му, просто Беше когато изумен. той беше така. Топката пада просто резко надолу ли? Не, тя той просто- щеше да се разплаче човек. Той, след това. той, Просто направи, той направи максимално добрия плонж, нали, смисъл говориме за... но просто ми избяга... Кажи го бе. Сега трябва да го проверим. Така, когато сме на... Мисълта ми е параболата, топката как беше? От високо, пада надолу или отстрани? Издигаща се нагоре. Издигаща се нагоре. Издигаща се нагоре. Още по-кофти. И той скача, ма ти го виждаш, че горе с глобката, където знаеме паяците какво правят, да не казваме. да. И той вече почти обаче тя перфектно вътре, той само с падането е такъв. Не може да повярва. Е така, защитниците и то матча свършва 1-1. Абсолютно. То ясно, че имаме гостуване при тях в Айнтрахт и едва ли ще ги наделеме. Между другото, тук добавям, че, ако си спомняте, до 80-та минута на матча в Германия беше 0-0. Да, бе. Реално Да. погледнато, това Имахме шанс, да. при положение. Николай Костов ни беше най-добрия матч. Пусни си го, като се пребереш. Да, ще го видя. Изумителен гол, даже после ще ти го покажа. Много е... Докато играех, просто е имало... Има футболисти, които като ритне топката, тя не върви по прав път. Просто играе така. Те са много гадни тия удари, които... То просто самия футболист е такъв. Бие ти топката, тя идва към тебе е така. А пък ако топне малко преди тебе и ти плонжираш, просто могат да прескочи и да влезе. Да, разкажи нещо, което си спомняш от това времето, когато си подавал топките. Някоя интересна история имаш ли с, знам ли, някой твой кумир от отбора на Левски или... В онези времена нямаш как да се докосна до тях. Но в времена, в които станах певец, в един момент попаднах сред тези футболисти, които на времето съм ги гледал на игрището, на купон. Ико, нашия приятел, който ни събираше няколко пъти, той е играл също заедно с Гибона, с Кокала, с това поколение са играли на времето и просто от време на време правеше в годината една сбирка в култовото заведение Лимончето. Това се намира в Бояна, малко заведение, такива две помещеница и ставаше луд купон. Само мъже. Всичките с такива фанелки, тия фанелки той ги направи Ико и ние му благодарим. Шкумбата, Иво Райчев и кой ли не още. Братя Присадникови, те на времето играеха в Дунав двамата братя Присадникови и си ги знаехме оттам. Но преди тази случка влизам в един хотел. Мога ли да кажа името? Можеш, да? Разбира се. Влизам в Каза Бояна. Каза Бояна се намира в Бояна горе. Гледам Гибона. Това е Гибона, бе. Отивам при него. Викам, господин Искренов, седнал на едно канапе, точно на входа. Господин Искренов, заедете, аз съм така. Един млад певец, на времето съм играл в футбол, много ми хареса, нали. Всичко, което сте направили през годините, оставили наследство огромно, такава радост на много фенове. И тук каза, здравей, той е такъв дебел глас има, такъв плутен дебел глас. Аз чак така, викам, бре, той човек какъв глас има. Седнах при него и си поговорихме малко. Той там беше на някакъв рожден ден дошъл и му казах, знаеш ли, толкова много съм те харесал, че когато ни сменяха имената, казах на майка ми, искам да се казвам Божидар Искренов. И той чака да ти разкаже, вика. Това е интересно, вика, твоето. Аз тогава си избрах друго име с моята буква с С, Симеон се казах. И до ден днешен, защото на Симеон Велики тогава, викам, като ще смяна на името, да е поне хубаво име. И той каза, чакай, вика, твоя случай не е толкова фрапантен. Аз, вика, запознах се с едно семейство от Кърджали, които са съкръстили цялото семейство по този начин. Божидар Искренов, Божидара Искренова, Божидар. Всичките. Двете деца и майката и бащата. Да, жестоко. Да. Хем от една страна малко, нали, точно, че там 85-та година сменяха имената, но 90-та ни ги върнаха, но беше много интересно. После с Гибона сме се виждали още няколко пъти, той така си спомняше за нашата среща. Даже един път му направиха много хубава изненада горе във Витоша, забравих за един, как се казваше. Той идва от летището за 60-тия му рожден ден. Той на 8 август май беше рожден. В началото на август 4 или 8 беше. И ми казаха, ела, тук ще направим изненада. Всички сме облякли сините фанелки, скрили сме се. Той пристига, някой го докара от летището директно там и после стана от купон. Голяма
голяма веселба. Аз още си представям как едно семейство се казва с три една Всичките имена. Просто божи, това Да, бе, той ми го разказва това. А това сметни какъв комплимент за личността е. Да. Значи това е оптималният комплимент. Майка ми сега, аз съм бил 5-ти клас тогава, няма как да взема такова решение. Те казаха, не, ти ще си бъдеш с твоята буквичка и с буквичката на фамилията и така. Иначе мисля така да се казва. Аз да се казвам Божидар Искренов, значи баща ми, Искрено Сирнов, фамилията на Гибона, примерно баща ми трябва да сложи Искрен, пък той сложи неговата буква, нали той беше Борис. И така, такъв спомен имаше с Гибона, приятен, и си спомням с много така ми се е запечатал матча с Антверпен. 89. Да, обаче... Това е тежкото отпадане. Тежкото отпадане от 2 на 0, от 2 на 3. Да. Имаше още един матч, Емил Спасов изтърва на Дудоспа в Днепропетровска, къде беше, и там беше такъв един момент. Обаче хубавите моменти са повечето. След казармата някак си вече нямах желание да играя в футбол. И в казармата реших да изпратя една касета в радиото, в Националното радио на Христина Белчева, и оттам лека по лека започна да занимавам с музика. Футбол стана на втори план. И сега от време на време гледам някои мачове, но някак си не е като преди, много странно. Много се отдалечих, но пък сбирките на лескарите много ми харесват, защото те много се кефят. А една песен от моите, тя е написана, аз нямам така претенции да съм голям композитор, обаче като съм бил 11 клас, измислих една песен, даже може 9 клас съм бил, представих си, че съм станал някакъв известен човек. Няма значение в каква сфера, и си казах, да, ама ти като станеш известен, не трябва да забравяш къде си тръгнал. И дойде една песен. Беше време, бяхме деца, та-ра-та-та-та. И припева, никога не забравяй ти, откъде тръгнал си преди. И Ико взе, че го хареса този мотив и го вкара в шалчетата, в фанелките, и лескарите научиха моята песен. Аз не мога да повярвам. И я знаеха наизуст. Най-първият път, като се видяхме, сега като го чак настръхвам. Голям кеф. Защото аз съм певец на така от средния ешелон, добър певец от средния ешелон, така да кажем. Но да видиш едни твои идоли, които са ти били, да ти пеят песента, това е огромно удоволствие. Абсолютно. А ти чул ли си я на стадион да скандира, да е? Сега проблема е, аз разговарях с адвоката на Левски Боби Георгиев. Преди време, защото така сме били на няколко плана с него, викам, Боби, така и така, имаме една песен. Викам, дай да реализираме тая песен. Трябва да се направи нов аранжимент. Текста сме го поръчали, текстът е готов, направен е, и трябва да се отделят едни пари за един аранжимент и за студио. И да се направи, да речем, някакъв клип, малко на студио, малко, и да се пуска. Ще стане хубаво. Тя в момента не е в мене песента, но аз мога да ви я пратя. Да. Записана е самата песен в студио, но аранжиментът е от преди 25 години. Старичък е, трябва малко по. И всъщност аз силно се надявам, че щом левскарите я харесаха, ветераните на Левски, тя може да се пусне и на стадиона и да се звучи. Да, за това ми стана интересно дали сме я чували. Аз лично не се сещам. Да ти кажа, не сте я чували, защото тя не е пусната като Левски. Доброто старо време я има като едно клипче от преди 20 години. Аз като направих песента, тя си е направена песен. Нали, за доброто старо време, да не забравяш къде си тръгнал. И тогава на Пепа Николова, актрисата, ходих на няколко участия. Страхотна, просто. Много. И тогава Алекс беше мъничка на 17-18 години. И аз викам на Пепа, викам, Пепи, викам, да направим един клип на тая песен. Може да поканя дъщеря. Да, вика, с удоволствие. И де-факто ние имаме един клип на тая песен от преди, може би било 98 година, 99 година. И имаме едно клипче такова, от тук малко, там малко, така, но има песен направена. И Ико, тая песен е чува в Дарик при Иво Райчев и Дюзев. И много му е харесала песента. И той, де-факто, вика, тая песен, вика, не е като химн. Викам, как така, бе, човек? Не, много ни харесва, ние пускаме на нашите сбирки. И той вече, като отидох на тази сбирка, на една от сбирките вече, за първи път, те знаеха хората наизуст. И де-факто, аз я изпях там вече пред тях. И те пееха с мен, викам, викам, чак така да ми знаят песента.
тогава решихме да направим песента с текст за Левски. Там се споменават някои имена, нали, футбола, Гунди, това, онова. Обаче трябва да се подплати с финансово песента. Аз ако река сега, мога да я направя, ама... Имаш предвид и като клип да се направи, като Да, продукт. много финанси ще отидат. Ето, аз ще го режисирам. Няма да искам пари. Да. Като Много- лескар ще си помогна. Бих се радвал. Да. Боби беше казал, добре, ще говоря с съм хората. сериозен, абсолютно. Те казаха, така и така, ще го гласуваме, обаче после се размина работата и така остана. А пък на мене ми се ще, не за това, че е моя песен, че аз съм написал в случая Левски. Текстът е написан от моя приятелка поетеса, а иначе текста и музиката в оригиналния вариант са си моите. Просто трябва да се прави нов аранжимент и да се пусне един-два пъти на стадиона, тя ще си, тя ще се хората приеме. ще научат. Защото тя върви така ла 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 ла. Спомняй си и на здраве за доброто старо време. Само че там текстът е вече. Силни сме, недостижими, горди сме, непобедими. Левскари да сме днес, това за нас е чест и шампиони пак ще сме. Гол след гол, с топката летим, силни сме и ще победим. Левски Спартак е нашата съдба, чакат ни славни времена. Хей, кумири, горди сме с вас, с Гунди, Аладжето, Сашо Костов и Пачата, Кокала, Гибона, Боби, Острото, Сирака. Вие сте в нас, сино знаме ще се вее, Левски Спартак ще се пее. Да. Между другото, Между познай, какво ще кажа? Честита титла. Честита титла. Ние чакахме. Ние специално изчакахме, както винаги по традиция, горе-долу да сме около средата на епизода, за да кажем честита титла и да се честитим с нашия Честита гост. титла Изчакахме паузата за хидратация. на всички. Към 20 и някоя минута. Чакай малко, така. да се хидратираме. Да. Имаш 3 минути пауза. За хидратация. Ма ние не понемаме реклами. През това време, сега е рекламния блок. Ако това ви харесва, което прави приятели, ето тук отдолу има един бутон на абонирайте се за канала, за да подкрепите нас и канала и да продължим да правим все по-добри и по-добри епизоди. А пък и, разбира се, коментирайте, за да ни помагате да подобряваме качеството. Нали така? Това ли беше? Не 3 минути, тук беше около 30 секунди пауза за реклами, но при нас е по-кратко. Да не е повече. Не стига толкова. Да. Аз честитя на цялата лескарска гилдия, защото знам, че има много луди фенове. Имам един луд приятел, Теодор от Германия. Той е страшен фен. Той просто гори, изгаря. И знам какво е това да попаднеш в агитката. Просто... Ти да те питам, последните години, които ни бяха доста проблемни левскарски, те усещам, че може би има някакво разочарование, за да си спрял лека по лека да следиш. Как за тебе тези 17 години пауза в титлата се отрази? В смисъл, какво е твоето чувство и усещане? Да ви кажа честно, аз като започнах да занимавам с музика, някак си по-бегло следях тези неща с футбола, нали, с Левски, но ми беше криво, че толкова години няма никакъв резултат. А най-криво ми беше, когато Станимир Стоилов дойде, пое отбора и нещата пак не станаха. Тогава си казах, значи проблемите са някакви по-дълбоки. Защото Станимир Стоилов в момента е на ГЮСТП треньор в Измир и от мой приятел Антон Георгиев, който е БФС-то, знам, че Мари като влезе някъде, всички стават и ръкопляскат. Толкова много го обичат този човек. Той изкачи ГЮСТП на 6-то място в Турската лига. И то от втората дивизия. Да, от втората дивизия. Явно, че са си взели някакви полки с годините, но все пак има и много добри футболисти в момента и треньора, не е маловажно, може би са намерили някакъв баланс. Но откровено много се радвам, че не е Лудогорец вече. Какво говориш? Вика просто... Това цяла Европа се радва. Народни тържества има, нали? То вече не беше интересно. Аз съм от Русе, Разград е наблизо, ама все пак моят любим отбор толкова години да не мога да вземе титла.
Много ми стана криво за изгубената титла в това. За купата. За купата. За купата. Очаквах да бият, обаче не стана. Да. Между другото, първият ни матч е с Дунав Русе. Това той ми споменахме в каза, началото. да. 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 Аз си го споменах. Всъщност, планираш ли да бъдеш на стадиона, защото все пак това са два отбора, които са ти много близо до сърцето? Най-вероятно да, стига да нямам някакъв ангажимент, защото при мен е малко така, точно по него време отивам някъде да пея. Да, не знам дали си наясно, но всъщност тази абонаментна кампания за сезонните карти и билети в Левски вече достига около 10 000, ако не и над 10 000 продадени вече сезонни билети, така че ще бъде доста трудно човек да си намери билет за който и да било матч на Левски в целия сезон. Това е прекрасно, защото Да. друго да има пълен стадион. Но виж, може да отиваме на гости в Русе, като гостуваме. Да, разбира се. Живее тук. Той живее. В София живее, но в Русе мога да ви покажа Кея, Дунава. Мене ми е много Сградите, сантиментален хубавите град. сгради. Дядо ми лека му пръст беше оперен певец и в Русенската опера пя. Даже не знам дали не си го гледал като малък или ако си ходил на опера. Много обичам операта, обаче на времето само се занимавах и някак си не можех да следя. То тогава в уния години какво да следиш? То няма интернет, няма нищо. Той пя до 99-та в Русенската опера. Как се казва? Колю Баджимаринов. Никола Баджимаринов, му викаха Колю. И ти ми напомниш много на негова гледна точка на това, че той на времето на младини е бил между музиката и футбола. Започнал да играе за Славия, подобно като тебе, по-скоро ти като него на 17-18 години, вече се го питали, ще ставаш ли професионалист, обаче той избира музиката. И ми беше казал, и ми е интересно сега това, което ще попитам, дали си съгласен с тия думи. Беше ми казал, в крайна сметка, спорта е до време, музиката е за цял живот, т.е. изкуството е за цял живот. Какво мислиш за тази? Това е абсолютно логично. Аз тогава не съм го мислил по този начин. Просто в един момент моето желание за тренировки се изпари след казармата и по време на казармата. Година и половина да играеш. Даже и ритаха там в поделението. Ходя да ритам с тях, ама нещо. Нямах желание. Нямах никакво желание. Много странно къде се изпари това желание. След казармата играх там в 2-3 селски отбора, за по някой лев, за по някоя банкетче, това. Обаче нямах желанието вече. Въпреки че се чувствах добре, защото в селски отбор ти си супер звезда. Там ти си голяма звезда, просто всички цялото селото познава. Село Николово, аз там играх, близо до Русе. И виждайки, че че футбола ми се изплъзва, си казах, не знам с пеенето какво ще стане, обаче трябва да опитам, защото това беше втория ми шанс. И де-факто, за щастие, успях да се реализирам в някаква степен в пеенето. Кариера голяма не можах да направя, но ме търсят и аз ходя на различни мероприятия и забавлявам хората. И те ми се радват. Имам 3 албума през годините направени, но нещата с албумите са не само да го направиш албума, той има и после разни други работи. Трябва да кажеш на едно, моля ти се, на този моля ти се. Аз реших да не съм моля на никого и затова съм по този начин. Може да съм малко по-в сянка, но се радвам, че се занимавам с това, което най-много обичам и не се налага да се навеждам. Естествено, плюс това изкуството може винаги да те схвари в много по-висок момент. Правейки ти може да направиш нещо, което да изненада много хора. Аз така гледам на киното. Нали, аз си казвам, аз от режисьорска гледна точка и на 30, на 40, и на 70 години мога да направя филм. Да, нали. Така че дядо ти е бил прав за това, което ми каза. Да, защото той много обичал и двете неща. Нали. Той тенор беше. Но има логика, защото ти играеш футбол, ама до 32-3 години. Сега това като Меси, като Роналдо, 38-39 години, това е уникален случай. Аз не мога да повярвам. Той 40 е направи Роналдо. И то на какво той беше по-голям, да. И то на какво ниво го играят този футбол, защото в смисъл едно е да си като Гошо Петков на 100 години, обаче нивото, на което играят тези двамата на тази възраст, просто шапка. Тук ще добавя един аспект от времената, за които той говори и преди някакси футболистите по принцип по-рано са се отказвали. Ето дам един много ярък пример. За футболист отказал се, абсолютно на върха на уменията се отказва, това е Мишел Платини. Мишел Платини се отказва на 28-9 години. Нали? Може би с годините сега, все пак те имат нови методи за възстановяване, промени си дори начина по който издържат футболистите и когато си и на нивото на Роналдо и Меси, да, ти можеш да играеш до 40 години. Нали? Така че
За Платини не знаех, че толкова рано, да. Платини, между другото, да, той мисля, че няма 30 и се отказва от футбол официално началото на 90-те или края на 80-те години. Това е много известен факт и то за футболист, който е бил, знаеме, в Ювентус тогава водеща фигура. Той прави за първи път Франция шампиони, европейски 84-та година. Ето ти го и примера, т.е. текущия пример от Левски. Костадинов се отказва на върха, което пак е достойно за уважение. И то на 34. Да, в смисъл, и той не е супер възрастен, но човека си го е усетил. Това е момента, в който ми е супер готин пик в кариерата, постигнах мечтата си, станах шампион с Левски и достойно мога да се оттегля. Това е интересен момент. Явно, че може би са просто здрави хора просто. Здрави клечки, така да се каже, които издържат повече годините. Защото малко хора, някои имат контузии на 23-4-5 години заминават. Да, контузия не играе на 2 години, контузия е край. Пак имаме такъв пример в Левски. Фабиен, моля ти се, айде поне този сезон да мога да изкараш така един по-дълъг период от време. Аз ще да кажа един световен пример пак по тия времена, така му приключи на Марко Ван Бастен кариерата. Значи Ван Бастен, аз защото съм много хуанист, следа много Нидерландия. Контузия, мисля, че на 30 на 2 години и край. И то след 3 златни топки взети. Това е все едно, преди 10 години не му беше свършила кариерата на Роналдо. Голяма драма беше, помня го това. Примерно, да. Помня и онзи хубавия гол, който вкара от ръба на наказателното поле. Да, на финала над Дасаев. На руснаците на Срещу европейското първенство, да. Да, много красив гол. Говорейки за красив футбол и като цяло, кой за теб или няколко мача, които никой не би забравил в твоя живот, които си присъствал, гледал, бил си изключително щастлив или някакъв гол, който ти е много любим? За неприятен разбрахме Андерлехт. Значи победата на България срещу Германия много ми хареса, като ги бихме на световното в Америка, 94-та година. Аз за Левски те питах. А за Левски сега ще си помисля. Имаше също един матч срещу белгийски отбор, обаче не помня. Там направихме от 3 на 1, 3 на 4 ли беше нещо такова. Обаче не помня кой отбор беше. Имаше такъв един обрат. 3 гола вкарахме. От 3 на 1 стана 3 на 4. Обаче нямам спомен. Главното беше, че мачовете срещу ЦСК, в които Левски е побеждавал, това са им били любимите мачове. И там, като станал бой там в 84-та ли беше? 85-та година. Да, ти си бил свидетел на... Даже... Да, спомня това. Помня и как ги наказаха. Ти какво тогава си... Как го усети ти това нещо? Как го усетих? Ами сега, по принцип... В смисъл да сменят името на любимия ти отбор, нали, малко и някои футболисти, които даже те тогава са разсъждавали плюс от ЦСК и Стоичков и други, които да им прекратат кариерата просто. Тотално да ги занулят. Така е било да ги занулят. Те много занулиха и после всъщност ги възстановиха. А и в предварителния разговор той спомена, че не случайно той е от това време, когато се смени името Левски Спартак. Що се чуеш? Моето име го смениха от Сунай на Симеон. Нали, аз избрах Симеон в началото на 85-та година, януари месец, на рождения ми ден. Аз бях, предната вече бях рожденик на 25 януари. По една случайност на 26-ти дойдоха вкъщи милиционерите с тефтерите. Казвайте си имената сега. И аз още се спях, така майка ме събуди, аз се разплаках. А те бяха казали в тия дни, че ще има такова. Как така ще ги сменят имената? Та наши имена ги смениха, какво останало за 2 футболни отбора да не сменят името. Да, аз наистина сега като го каза, чак от твоята перспектива... От моята гледна точка, какво толкова? Сердика и Витоша. Да. Средец ли бяха ЦСК? Средец, мисля, че и Витоша. Да, Витоша бяха Левски. Но по-тъжното беше, че щяха да им забранят да играят. Да. И оттам нямаше да могат да играят и навънка, и да излязат навънка, да ги видят извън България. Въпросът е, че сега имаме титла и сега нещата трябва да почнат по много правилен начин да се обърне внимание на школата, децата, защото не може само с готови футболисти да правиш. Трябва да се изгради. Трябва база, трябва стадион. Трябва да се направят кадри, защото иначе не става. Точно, Кобич. Ето сега всъщност последния ход на ръководството в тази посока е Наско покани испанци, които да развиват школата на Левски, доколкото върват слухове, търси се място, където
да се направят терени за школата, така че да има и повече терени на разположение, за да се работи с деца. Да. Така че сериозно са се заели с това, според мен. Да, но да го направят, защото на времето помня, имаше игрища, ние ходихме да ритаме, тук ритаме, там ритаме. Помня, че в междучасията в Тома Кърджиев, като бяхме 4-5 клас спортната паралелка, ние използвахме случая междучасието да играем в футбол. И знаеш с какво? С капачки от пюре. Това беше топката. Така хубаво летеше. Капачки от пюре. Той играеше ролята на топка. 2 пейки са нашите врати. Едната пейка е неговата врата, другата пейка. Играхме 2 срещу 2 или 3 срещу 3. В междучасието 15 минути и си играем мъчленци. Или пък с туба от масло. Празна туба от масло. Не, после я представям как отскача и се движи, нали, но капачката Обаче, много се... той ще за по-голям майстор. Не трябваше хоки да играе. Роналдино как си цъка там и Меси топката тая за тенис на корт. Затова едно време футболистите се развиваха повече, защото каква креативност. Някой пък с Португали са го правили този номер. Значи Там като Пеле, като другите на времето. Ще трябва да им пуска Веласка с топчета за тенис на маса, с тег да... Помня един път Кокал го виждам на едно място и си говорим с него там покрай песента за Левски. Вика, Мемо, викам, като бях малък, като ви гледах много висок ефект, вика, вие бяхте много голяма сила и той вика, ние бяхме добри, защото много играехме, вика. Ние ходихме на тренировка, с тренировката пак ходят в махлата и пак ходят в махлата и пак много са играели тия хора. И наистина за това са били толкова много добри футболисти. Плюс това не са разсъждавали за пари и коли. Съвсем друго нагласа на съзнанието. Бербатов, между другото, преди няколко месеца гостуваше в едно предаване и точно така каза. Вика, идват при мене, млади футболисти, взима автограф, нали? И вика, не знам точно как го казва, но почти вика всяко второ ме пита, тая кола, вика, как е зес, колко струва тая кола, нали? И той ми каза, нали, Бербатов, вика, ти първо, нали, стани футболист и играч, нали, направи, вика, казвам им, аз на времето в ЦСКА карах една лада, нали. Тоест сега съзнанието те виждат големите модели какви възможности имат, искат това, ама пътя до там не могат да си го представят. Да бе, много странно. Много странно. Аз примерно се радвам, че моята дъщеря Белиса Челъкова, която е с мен сега тук, тя също тръгна по моя музикален път, лека по лека. Аз много се радвам за нея. И тя си е лескарка. Защо? Защото нейният любим татко е лескар. И тя покрай. Браво, само и тя така. покрай мен и тя е лескарка. Така че аз се радвам. И харесва хубава музика, нали, не е почитателка на тази музика. Това много ме радва, защото все пак... Може да сложиш подложка. Определено. Нищо лошо, нали, нищо против тази музика, просто не е нашата музика. И аз много се радвам, че Белис не е тръгнала по този път. Не е тръгнала по тези път, да. Иска си поп-музика е толкова. По рок-н-рола с Данчо. И така, аз по този повод да поздравя и сина ми, защото и той не е тръгнал по този път. Браво, тате, само така, само качествена музика. Така е. Нашите ще свикнали с хубава музика. Като каза рок, преди години отивам във Варна, бях на почивка там и се обадих на един мой приятел диджей Румен, и му викам, Румба, дай ми малко рок музика, бе. Запиши ми малко рок. Донеси, вика, един хард диск и ще запиша. И му дадох един хард диск и той ми записа и рок, и рок-н-рол, и бачата, и салса, и всякакви видове папки. И на мен оттам ми хрумна, като ходя тук-там да пея и да пускам музика и по този начин комбинирам нещата. И това е много интересно за хората, защото те викат, ние извикахме певец, пък той пуска и музика. И по този начин 2 в 1. Стана 2 в 1. Да. С един разход тук е... Право си ходиш джубокс. Да. Мога да им го пуснеш, но мога да им го изпееш. Преди години ходех, до преди 10 години ходех да ритам с едни мои приятели, обаче една контузия от едно време на кръста, като разтегнах там нещо, викам не. Викам край, сложих на пиро на обувките, образно казано, и викам повече няма да играя. Направи бенефиса. Да, защото по-нататък вече се получават члатери, тук коленни връзки, такива работи, не е желателно. Не е желателно. Ти си слабичък, във форма си, идеален си. Във форма съм, просто се съобразявам с храненето и правя малко йога, чат-пат. Така, вместо спорта съм намерил йогата и понеделник ми е воден ден от години, него си го спазвам. Виж, упражненията не съм редован, но в понеделника съм на вода от 96-та насам. Целият ден? Целият ден. Неделя като ям последно, после чак вторник сутринта. Браво. И съм свикнал. Няма значение дали е Коледа Нова година, си го спазвам. Някой път викат, гледай сега каква софра има тук, виж. Как ще я пропуснеш? Как ще пропусти сега понеделник?
Утре го направи понеделник. И аз как не вика, спазва си. Това е защото ти си бил един дисциплиниран вратар. Да. Малък. Да, И да. просто знаеш, че няма как. Спорта учи спорта на калява. дисциплина и после вече. Нали, Спорта дисциплина калява във тия всичко. неща. Да, макар че така. музиката и изкуството някой път учи на Да. кеф-пони рок-н-рол. Нали? Факт, обаче така. човека каза, ние не сме да ни учи на... Искам да кажа, че има един матч в националния отбор. Ще ви кажа какъв национален отбор. Разкажи ли, да? 98 година, мисля, че е било октомври месец, аз трябва да окача това нещо в интернет да го има, защото е много ценен матч. България срещу Италия. Български певци, артисти, музиканти и няколко футболисти срещу италиански такива. О, май, аз се сещам. Мичмана беше такъв. Мичмана и Шкумбата бяха водещи. Зад кадър. В смисъл диктори. Да, voice over. Да. А на игрището Боби Михайлов на вратата. Светла му памет. Наско игра. Ники Кънчев удари радио. Оги от група не контрол, шасета е групата. Че ми избега. Веселин Маринов. Имаше, значи, Боби, Наско и още един футболист имаше, които вече бяха спряли да играят активно. От италианците имаше един Ювентус Бриоли. От това време. Имаше 2-3 италиански футболисти и аз второто полувреме влизам. Имам второ полувреме. На първото, всъщност, мисля, че мина първото и в началото на второто се разминаваме с Боби Михайлов и се вляза като негова резерва. Това е велико. А на полувремето няколко футболисти, кои бяха още бе? Имаше други футболисти. Ми биеха до спички удари. Те се вика, той е някакво... Така да загрява. Някакъв музикант, нещо. Обаче аз още от едно време... Някакъв музикант нещо. Да. Аз Ама ги разбират и работи нашия на площад да вратата. лови. от едно време, като бях на вратата, изкачах винаги на дуспа, там където най-малко очаквам. И повечето пъти фащах. Даже себе си изненадваш, викаш. Да, и на полувремето имаше... Дали Любо Пенев не беше единия от който игра? Не съм много сигурен, обаче спасих някакво дуспи на... Докато заграваме второто време, така между полувремената, после влязох, спасих там едно-две положения и този вика Мичмана, браво Сунай, браво Чалъков, браво Певецо. Жестоко с неговия тембър така. Аз не мога да направя. Да. Така да имам един матч в национален отбор. Бих ги 1-0. Веско Маринов вкара гол. Значи имаш един матч и то не къде, а победа. Значи ти, Боби, направо сте били бетон, стена, Китай. Да. Но аз имам един, като дете имам спомен, че имаше такъв матч благотворителен. То от тогава Вие- горе-долу вие- националният отбор не е побеждавал, така че... Знаеш какво стана обаче? Много странно. Аз тогава вече бях спрял с футбола, обаче този футболиста на Ювентус каза на нашата преводачка, тя беше от италиански, Янчева, бягаме първото име, Янчева беше фамилията, казал, това момче може да играе спокойно в трета лига в Италия. Защото аз спасих там две положения. Особеното беше много такова. Явно, че съм се пласирал добре, така се разгърнах и така в този ъгъл, ниско долу. Някъде от дуспата с глава ли. Не, с шут беше. И аз викам, говори. Викам, ако може пак ще сменя, няма да се превец от веднага в си Италия. се Да В играя. Италия, да. Веднага си се Колко е? Веднага се То тръгвах. така, по стълбичката, трета, втора, първа и... Ама малко прилича на онова. Ще бъда в до 32, после ще стана певец. Ти... Тук само, че обратно Това ще те ще питам, бъда ти си бил музикант на до 30 32 тогава. Не, на този мач бях на 25. Да, по-малък си бил, да. Бях на Ти 25 си бил години. направо в готов. готова възраст. Да, обаче За вратар сега, особено. в такива ситуации те хората го казват така, нали? Ама после сега, тя може би, не знам дали е говорила въобще. Аз си казах да говоря, викам, аз съм съгласен, ще отида в Италия, ще живея там, ще играя в трета лига. Между другото, като каза, има един футболист сега на световното, не помня от коя държава, където казаха, че на 23-4 години за първи път започва професионално да играе в футбол и е станал национал. Мали. Да, не са го искали никъде, пробвал през футзал, там станал национал през футзал и стигнал до националния отбор, но не мога да Коя държава това? Опитам се сета, не мога Да. да сета, но го казаха при някакъв Защото тия държавите на това световно са толкова, че просто ти не мога да ги изброиш. Така защото- ще си те представях и тебе как... Като каза за това световното първенство, според мен
Мисля, че сбъркаха с толкова много отбори. Много се разводни работата. Да. Малко стана безинтересно, защото сега прекалено много мачове има нали, слабички отбори. Някакси то, де-факто от целия свят са 200 държави сигурно, а тук участват 40 държави. Нещо. Това ще е така, мене лично ми е интересно, защото пък има много амбиции, рекорди, звезди, които се борят, но това, за което кажеш друго, си много прав, че пък нивото е много разностранно. Нали, има поне едни 10 отбора, които просто ние сме на тяхното ниво. Ма хубави изненади пък се получават на момента. Но това е защото те увеличиха и квотите за континентите. Ето, примерно за първи път от Австралия и Океания има 2 отбора, Австралия и Нова Зеландия. Нали? Което аз го апелирам. Нали? На Европа дадаха, мисля, че само 2 нови квоти. Не, мисля, че няма даже. Не, мисля, че има 2 нови. Мисля, че бяха преди 14 отбора, пък сега са 16. Но решиха да разширят спектъра на участниците. Да, има си хубавите страни, като погледнем, защото пък, примерно, мене ми беше интересно Гана да ги видя, Гана. Те си играха много така, много на ниво си играха хората. Гана са много, даже и предни световни. Те мисля, че точно така те бяха играли този четвърт финал с Уругвай, където Суарес топката влиза и той изважда с ръка при 1-1. И те отиват, стават първи африкански отбор, който играе полуфинал. Преди Мароко, преди 4 години. Да. И той изважда топката с ръка, червен картон му дават, дуспа, бие дуспата, вратаря спасява. Спомняте си го? Да. Това е от преди май или 18-та в Русия, или 14-та година в Бразилия. Продължения, дуспи и Уругвай ги страниха. А ти просто си първи африкански отбор за милиметри да си направиш. Милиметри, да. Да, и сега, като за финал, мисля да те попитам какво означава Левски за Славен Чалъков днес. Левски за мен е икона. Защото първо изпитам огромен респект към Левски, към Васил Левски, защото е оставил завети след себе си, въпреки своята младост. И се радвам, че моят клуб носи неговото име. По този начин винаги ще носим в сърцата си любимия отбор и героя Васил Левски. Много ми харесва. Респект. Муцунки, много ни беше драго. Ще се видим следващия път. Но преди това останете с дуспите. И само Левски. Само Левски. Кой мач на Левски би искал да гледаш отново за първи път? Левски ЦСК 85-та година. Кой е най-емоционалният момент, който си преживял с Левски? Победите срещу ЦСК. Кой футболист на Левски най-много ти прилича като характер? Гибона ми е любимия певец, но Боби Михайлов ми е любимия пост. Кой гол на Левски никога няма да забравиш? Не знам кой е бил матча, ама от пряк свободен удар на Емил Спасов. Ако можеш да изпееш една песен на стадион Георги Аспарухов, коя би била тази песен? Никога не забравяй ти, откъде тръгнал си преди, спомняй си и на здраве за доброто старо време. И за Левски. Кой футболист на Левски би взел в твоя оркестър? В моя оркестър бих взимал Ники Илиев, защото има хубав теноров глас и пее хубаво. Централният защитник на Левски от 80-те години. За какво съжаляваш най-много? Съжалявам, че не станах футболист на Левски Спартак, т.е. на Левски в днешно време. Само Левски. Само Левски.